Така, надяваме се вече да изсъхнало лепилцето и докато все още всичко ни е тук на място, ще сложим първия паралелен гуд. Ще сложим първия обезопасителен стопер и после ще сложим втори и отзад ще измислим нещо. Даже може и няма да е толкова задължително. Преди обаче да го монтираме, по средата трябва да направим един нарез, ей тук. Тук, както казахме, ще има 4 см и 2 см жлеб. От ножа. Ще не е много важно да го мерите с кой знае каква прецизност. Даже не знам дали 2 или дали 3. Да го направим 3 см, да е по-стабилна втулката. И тези прави ъгли имат една хубава функция. Ще ви покажа разликата с основния буклук, който се продава. Този, ако го сложиш, почва да се клати, той няма опора. И като почнеш да такова, нали, играе. Този първо, че е 100% 45 градуса, докато този не е. Даже ако искате, мога да ви покажа как да мерите дали ви е 45 градуса, ако някой не знае. Предполагам, че някои хора знаят. Някои хора не знаят как се мери, дали един прав ъгъл е прав. Защото, може би, 100% от случаите с ефтините прави ъгли, те не са прави. И как може да го прецените, може много лесно да... Ето на тази дъска ще чертая. Не знам дали ще се види с молива, аз ще чертая с това, може да не се види много хубаво. Дърводелците го знаят това нещо, имали са хиляди проблеми с чертането на прав ъгъл. Сега като обърнем обратно правия ъгъл, аз не знам сега дали виждате тук, обаче да го сложа плътно и има луфт. Ако искате да пробвате с молив, е най-хубаво, за да видите точно отклонението колко градуса е при всеки един от тях. И при маркер по-трудно се личи, при молива се личи много добре, защото там много ясно може да видите отклонението. Сега не знам дали ще се види хубаво. Трябва да го натискам. И това е едно от малките неудобства на тия модели. Ето сега като го направя така, малко не избяга, ще го натиснем. Но може да се види, че тук има някъде около 2 мм луфт. При маркера трудно може да го видите това нещо, но така може да си ги пробвате. Където и да отидете в магазина, вземете едно парче дърво, начертайте, обърнете, пак разкарайте в молива и ще видите точно колко е луфта на тия буклуци. Ако си намерите, това ще тази марка. Тя се пише марка. Не е Legend.
Съжалявам, но тук не пише Legend, но вие ще ги видите. Тия са сертифицирани, тия прави ъгли. Но той не е само прав ъгъл. Тук има разчертаване на 60 градуса, 50 градуса, 45 градуса, 36 градуса, 30 градуса, 22 градуса и половина, 15, 10. И тук имаме 3 ъгъла, които може да правим. Тук имаме една точка за молива, ако се вижда хубаво, тук слага молива. И този молив, като го сложим тук чертичката точно където е жлебчето и тук където е 60 градуса, като ги начертаем, това тук е точно 60 градуса. Това е единия финт. 22 градуса и половина, той има малко предначертание. Ето тук, плътно. Това е 22 градуса и половина. И тук имаме още два ъгъла. И тук имаме един ъгъл. Може да ги видите. Малко трудно е за работа, но ги има. Виждате ли? Цак, цак, цак. Така, и отделно е тази опора, като сложим аргумера и се ходи като шина. Това е хубавото на тия. Аз го купих по-ефтино, колкото го продава фирмата производител в Европа. Не знам защо така стана. Аз го взех за 6,50, но по принцип към 18-20 лева някъде. Не знам колко сега толкова го вземах аз, но в сайта на производителя е толкова. И така. Това тук ще трябва да го фрезоваме на дебелината. Аз ще ползвам фазер. Аз ще ползвам фазер за втулките. Най-ефтино. Имам го. Един колега ми подари едно парченце фазер. И реших да го използвам. Значи, това парче няма да стане, защото е по-късно. Значи, за нашата цел ние ще трябва да си отрежем фазер, който е малко по-дълъг, отколкото ни е шената. Поради простата причина, че той ще бъде нарязан на половината и трябва да имаме една малка част. Значи, представете си го това нещо, както го гледате тук. Това си го представете. Нали? И тук по средата ще бъде отрязано. Тоест, това ще се реже. Това на нас ще играе ролята на Zero Clearance на този капак. Тоест, ние правим същия филм, който си правят хората капаци за Zero Clearance, само че вместо да правят 40-50 шини, ще направя колкото ми трябват капаци такива за тази шина. Аз ще ги направя от фазер, вие ако имате някакъв друг материал, плексиглас, каквото ще, каквото ви дойде на къл, като материал, текстолит, мекстолит. Ако искате ламинат, дето е този ламинат, ако искате да го ползвате, нали? Проблеми няма. Просто трябва да измерите височината на ламината и на тая височина, или на фазера, или на текстолита на вашия материал, на тая височина да измерите дълбочината на фрезоване. Защо трябва да е по-дълъг? Защото ако е точно толкова, колкото е шената, ножът ще го отрежа на две и оставаме с две половинки неизползваем Zero Clearance капак.
Затова ще трябва да е малко по-дълъг за излиза, за да остане едно парченце тук, което ще държи двете части. И да може да го теглим и да го вкарваме, съответно, в зависимост от това какъв ъгъл правим. Първи съответно ще е 90 градуса. Еди. Не би бе там, моля се. Не там. Еди. Си играй някъде. Ето как настройваме. Фрезата за дълбочината. Опираме я плътно до фазера. Натискаме до-долу и застопоряваме. И това не е височината на фазера, която трябва да фрезоваме, или на плексигласа, защото те всички са различни. Аз сега, например, разполагам с този материал ще ползвам, нататък, ако реша да си направя нещо с по-дебел материал, ще дофрезовам. И сега целта е това нещо тук да се фрезова равно на дебелината на фазера, за да може този фазер после между двата стопера да го плъзгаме отдолу. След като фрезоваме в тази част, вече може да правим първия срез, си наредим тук да си налепим нещата, но първата част, докато е дъската още без нищо по нея, ще трябва да фрезоваме. След това от фазера, който сме си избрали като модел, си нарязваме колкото парченца ни трябват. Предполагам на повечето хора първоначално ще ни трябва 4-5 парчета за отделните ъгли, нали, на 90, на 45, на 20, 2,5, на 30, колкото там ползвате редовно. Никакъв не ви е проблема, когато почнете да правите нещо по-сложно и по-завъртяно, да си подрежете, да си направите един шаблон от тия празен, който да не го барате, който да е само шаблон по него, нали, да си режете допълнително или да си нарежете 100 такива. И в момента, в който ви потрябва един, да кажем за 17,580 градуса, мерите, режете, пишете му градуса, плъзгате го, нагласяме ножа, режем и то си остава вече за този Zero Clearance. И така ще си имаме една ширина и безброй Zero Clearance за всички ъгли под наклон на ножа. После за други работи трябва други ширини, но затова това е идеята, това е целта. Сега, понеже тук нямам толкова дълъг ограничител, самия ограничител на фрезата, не знам дали ще стигне да го изкараме до тук, най-вероятно няма да стигне. От опит ви казвам, пак ще пробвам, ама съмнителна история. Не е съмнително, ами направо се ясно, че така няма да стане. Така ще се наложи тази цел да си монтираме някакъв ограничител и да фрезоваме тази част, която не знам дали сега в момента да я снимам или да го направя. Да не ви тормозя, да стопирам видеото за малко, да не ви тормозя, да го фрезовам и след като го фрезовам да продължим с видеото. И така ще направим. Ще фрезоваме първо ръчицата. Както виждате, тя излиза. Шемата вече е готова. Няма да я варя още, нека да ми е така стабилна, да мога да си работя в момента, да не се занимавам с глупости. После като фрезовам, тогава ще извадим и ще видите как хубаво се търкаля. След това приключим целия филм и ще я ваксираме с Carnauba вакс. Мисля, че около 6, 7, 8, 10 лева мога да намерите във всеки магазин, където продават разни глупости за автомобили. Има Carnauba вакс, почти чист хубав вакс, който се ваксират и се чистят излез от се чистят колите, с него ваксираме и става още по-гладко.
Стопираме за сега и след малко ще продължим. Ето как да фрезовате на ръка. Това е много гласно и не се пробива сега да трябва. Така, общо взето, нарезът е готов. Получи се идеално. Изключваме фрезата, да не стане някакъв проблем. Сега, евентуално, тук може да направим една забиека. Тия двата края не са кой за някакъв проблем, на нас проблема не е zero clearance. Дали тук ще има някакъв пух, няма никакво значение, защото тук нощ не минава, тук ще лежи само нашия ограничител. Тоест, не е лошо да е хубаво, да е равничко, да е право. Ще се справим. Авария. Тая дъска се държи на тия двете винчета. Просто я сложих, за да ви покажа. Но няма проблем, всичко е много стабилно и да падне, и да пие, пак ще се напие. Няма никакъв проблем.
София. Една шкурка. Ще го изправя после, сега няма да ви тормозя тук с пилене с пила. Знам, че не ви харесва. Това цялото ще го заскурим. Седра шкурка 100. Още ще лепим и шкурки. Евентуално, всеки да си прецени. Тук трябва да е гладко. И това ни е, де факто, мултифункционалния прост каслет. Защото той е, го виждате как. Отрежеш лек наклон, луфт се увеличава и файда от Zero Clearance няма. А като се сложим тук фазерчето, сложим фазера отдолу, както виждате, е равничко. При всеки срез наклона ще е еднакъв. Си ги напишем, си ги закачим някъде по страната и става перфектно. Както виждате, предполагането на Parkside работи много добре. Да не кажа перфектно, докато работих прах нямаше. Всичко отиде в сепаратора. Така се губят нули. И всякакви други работи. Сега, това беше да не ползваме цинизми, най-трудната пипкавата работа. И имаме още една работа да свършим. Това не е готово, тук трябва да се изпили полуравно, сега няма да го правим, аз ще го изпиля после. Сега трябва да направим следния трик. Това ще го правите вече, аз няма да ги снимам тия работи. Трябва да сложите отзад един накрайник, нека да ви покажа сега как изглежда следващото. Цяло, ето го, как се вижда. Виждате, тук отстрани има излязло лепило и от тази страна. Събираме буквиците. И аз тук се държа винаги едно неодимово магнитче. Правя така штрак, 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 штрак и се събирам каквото ми падне, защото тук постоянно съм правят разни работи. И да ви кажа нещо. Този плът не е алуминиев, защото магнита лепи, ама знае ли се. Освен пулверизираното няма шанс. Дали ще го стане магнита отдолу. И тук някъде падна още една шайба. Както виждате, от фрезоването почти няма прах. Много малко, ама всичко е долу. Много добре работи машинката, значи като я монтирам там долу, няма нужда да правя на ограничителя, най-вероятно няма да се налага да правя втори такъв. Този явно си работи перфектно. Сега нека да махнем това, вече няма да ни трябва след като имаме шейна. Сега не знам дали ще проработи втория път, защото отдолу, както виждате, има лепило. И това лепило сега трябва да го махнем. Както видяхте, бързо свъхне, готово е за употреба, може да набиваме нито венчета, нито нищо, но все пак, ако по някаква случайност намерят летото, което преди малко колата падна,
Тук просто трябва, нали, лекичко, без да рендосваме шейната, да го разкараме. Това е много остро и трябва по-внимателно. Ние може с някаква макетно ножче. Аз не ползвам такива глупости, защото съм и много ланкат и много ме дразнят, лично мен макетните ножчета. Малко по-остро, твърде много и ще довършим тия двата края. Съвсем леко, без никакъв натиск, с леки, финни, нежни движения. Внимаваме и отделяме дебелостта от сега. Нищо чудно, понеже не сме чакали много, нищо чудно утре сутринта да изляза още малко от някъде. Няма да се очудя, но така и иначе след това ще се ваксира. Слагаме ваксички, максички, ще ги поишлайфаме сега тук с финна шкурка по-лекичко, много финна шкурка, нали, да не става много тесничко. Не е право, не е кой знае какво, обаче за нашата цел ще свърши идеална работа. Шейна, както виждате, може да дръпнем така по-сериозно и евентуално сложим и някакво по-широко парче. Да понамерим тук, да речем. Защото сега този нож го изкараме догоре, да не е догоре, но принципно до тук, като го изкараме, за да отрежем тук по прав ъгъл. Не се сещате, че с оная малката шейна или пък не дай си Боже да нямаме шейна, да вижте какво се получава. Нямаме шейна, вече не става. Обаче до шейната слагаме до това и вижте, може да сложим парчето и да работим перфектно. Когато имаме ограничител, нали, няма да стане този филм. Тук за по-големи плоскости ще трябва да имаме шейна или без краен стопер, може и без начален стопер, с ръчки сами да въртим. Няма да има нужда, но при по-голямо парче, примерно, това ще дойде тук и пак имаме доста добра стабилност, за да му направим перфектен нарез. Да го опънем тук добре, даже има със стеги, може да си го стегнем тук от двете страни. Нагласаме го на шейната, тръгва и парзаляме по мъркоджика. Това е положението. Сега, след като сме направили слота, вече може да отрежем шейната на 90 градуса. Съответно ще сложим среза точно колкото ни трябва и евентуално пак сложим едно фиксо тук, където работа не върши, но все пак по-хубаво да не вършат с търготини, че тия материали, като ги режете на циркулята, майка плаче. Дървото не е толкова опасно, обаче това чудо тук е ужас. Значи сега, преди да почнем да лепим тия работи, ще нарежем дървото. Можем да залепим този крайния ограничител, този, който е от онази страна.
той не играе никаква роля, освен да предпазва. Той е предпазител. Той дали е така, дали е прав, дали е 90, дали е 360 градуса, абсолютно никакво значение няма. Него може да го залепим и сега, го пробим, да го разпробим и после няма никакво значение. Аз ще го направя после, ще ви обясня защо, защото тук аз искам да запазя. Ако сложим тук от края, сега ако сложим отгоре, сега ще ви обясня къде отиде на парченце. Ако сега го сложим тук отгоре, другия край, няма проблем. Този луфт отдолу остава, в този луфт трябва да влезе Zero Clearance капачето. То се влиза е тук и за контра. И тук ще влезе. Обаче като сложим тук този трябва да го разпробием предварително, за да може да влиза капака, да се плъзга до тук до края и да заклещи тук отдолу. И тук отзад ще го затворим. Така че този, ако искате сега, като правите шейната, правите този модел шейна. Ако решите да се направите, най-вероятно ще направите, защото е много удобно. Аз съм измислил, аз съм голям идиот, идеи колкото искате. Ще ви върши идеална работа. Този може да го монтирате веднага, преди да режете. И не е лошо да се направи, нали, за да не се разчекне в процес на работа тая цялата чудесия, да сме си играли толкова много да я правим. Но тези отзад няма да ги слагате. Този и този ще ги сложим след като направим нареза и тогава ще мерим по тях. Сега, тъй като ви давам акъла да го правя, ще го направя. Първо, ще направим следното. Аз ще монтирам тук 3 винчета от всяка страна на шейната и ще сложа крайния огън. Този или някой друг ще изрежа. И тогава ще режа. Да го направя така, както ви го обяснявам. Всъщност, да, тази ще не е така. Тия лепенки си ги слагите, като режете шперплати и други такива гнусни дървесини, или тук дървесината не е много висок процент сигурно, обаче като режете МДФ и шперплат, слагайте типсо, защото може да ви влезе в окото и нещата се проблядат. Аз даже не знам дали да правя още, да снимам още, мисля, че ви стана ясно. Значи, фиксираме двете шейнички, двете релси за основния плод, фиксираме и тази. Аз ще сложа лепило, ще залепя, ще стегна с стягата и след като стегне малко лепилото, ще ги какна по два винта от двете страни. Един тук, евентуално. Не евентуално. Така ще направим. Първо ще я залепим. Залепим, ще стегнем. Ще ударим по един винт. Също ще го направим от тази страна, след като засъхне тази част. Но преди това ще отрежем първо. Запомнете го, много важно. Преди да слагате този основния, най-важния, това ви е най-важно. От това нещо ще мерим и ще режем всякакви прави, криви ъгли 45 градуса, за да имаме тук да се знаем, че винаги имаме един 45 градусов, 90 градусов ъгъл. Тук нещата трябва да са супер перфектни. Това се прави, първо се реже и по нареза, повтарям го 1000 пъти, дюран, баден, повтарям го да го запомните. И след това вече ще го довършим нареза до края. Сега първо ще залепим тази лиска, да го направим както, нали, говорим. Слота тук се остава, тук няма проблем, тук ще е проблем, следващата ска ще изрежа тук. Значи тази част ще изреждаме по 1 см и половина, 2. Може и това няма проблем, тук да има дупчица за този.
А този горния, където ще го сложим следващия, той няма проблем, той ще се удари луфт. И отзад вече ще се плъзгаме капачетата. Това е за сега. Това ще го залепя и ще го оставя и следващото видео ще го направим утре. Надявам се, разбрахте каква е идеята на целият този филм, дето се опитвам да ви обясня и да ви спести от живота много мъки и нерви, когато работите с